За да се научим да играем силно в шахмата, трябва да научим езика на шаха, шахматната нотация. Всяка поле на дъската има свое име, или по-точно координати. Линиите отгоре надолу се наричат вертикали, отдясно наляво хоризонтали. Рядом с всеки вертикал можем да видим буквите от А до Х. Рядом с всеки хоризонтал цифрите от 1 до 8. Името на всяко поле се състои от буквата на вертикала и цифрата на хоризонтала. Например, това поле се нарича А1. Първо буквата, после цифрата. Да намерим полето, където вертикалът Е се среща с С4 хоризонтал. Това поле се нарича Е4. Диагоналът започва от А1, завършва от другия край на дъската с полето H8. Между ъгловите полета на този диагонал се намират B2, C3, D4, E5, F6 и G7. Често наричаме този диагонал A1H8. Сега, когато вече знаем как се казват полетата, е важно да разберем как се записват шахматните ходове. Всяка фигура има своя абревиатура, съкратено изписване с една или максимум две букви. За царя използваме буквата Ц. Например, ако сега на ход са белите, първо ще запишем фигурата, т.е. Ц, и после полето Е2. Цар на Е2. С нотацията изписваме първо винаги с главна буква фигурата, след това полето, на което отиваме с малка буква. Цар на Е2. При ход за черните изписваме цар на D7. Цар на D7. По такъв начин изписваме и останалите ходове. За хода на топа използваме главна буква Т. За дамата главна буква Д. За офицера главна буква О. За коня главна буква К. Например, кон на Е6. Кон на Е6. За пешката можем да помислим, че използваме главна буква П, но всъщност е достатъчно само полето, на което тя отива. Например, след този ход ще напишем просто Е4. Е4.